Дивата муха. Здравейте, приятели! Аз съм Олги Начев, а вие сте с Дивата муха. Събното островче алтернативни забавления в океана на скуката. Понеже навън започна да застудява, да не казвам направо, че си стана зима, решихме да се преместим леко на изток, но не за да се стоплим, а за да научим тайните на шаолинското кунг-фу. Да започваме! Това е ученик сега. Един приятел преди време каза, че бойно изкуство, което има повече изкуство, отколкото бой, не е бойно. Може би е така, но и обратното също важи. То при сватбарски кютек също може да се намери изкуство, но това е друга тема. Изводът е, че трябва да се намери баланса, както и при всяко друго нещо, между боя и изкуството. Дори можем да извадим нещо като теорема относно нещата, в които се опитваме да станем добри. Например, колкото повече караш сноуборд, толкова по-добър ставаш и толкова по-малко падаш. Сиреч, толкова по-малко те бие земята или дървета. Такива редки мисли се въртяха в главата ми, докато отивах на тренировка при едни мои приятели. Оказа се, че хора, които отдавна познавам, тренират сериозно, според древните традиции на кунг-фу, такова каквото е било някога. И то на мястото, което е добило особена популярност и се смята едва ли не за люлка на бойните стилове – манастирът Шаолин. Искрен и Валери, на които сме попадали неведнъж покрай капоери и други бойни изкуства. За Искрен пък мога да кажа, че е човекът пружина, за когото гравитацията като че ли не работи. Той от дете е запален по бойните изкуства и досега не е преставал да се обучава и да става все по-добър. В Китай, както при всяко едно сериозно занимание, така и на бойните изкуства се гледа с особена почет и им се дават особени поетични имена. Но основните названия за бойни изкуства, доколкото успях да разбера, са кунг-фу и ушу. Ушу буквално означава бойно изкуство. Състои се от две думи. У, което означава нещо като боен или военен, и шу, което се превежда като умение или метод за постигане на нещо. Днес ушу се използва най-вече като официално наименование на всички модерни демонстративни контактни спортове, които включват както боеве с голи ръце, така и с различни оръжия. Ушу се нарича адаптирания вариант на бойно изкуство, което се оценява съгласно набор от естетически критерии, разработени още през 1949 година от майсторите в Китай. Ушу е доста разпространено в тази страна и се изучава, кажи речи, навсякъде, но то набляга на спортната страна и при него се губи втората част от термина – изкуство. Цюен фан е друг термин, с който биват наричани китайските бойни изкуства. Означава принципите на юмрука или законът на юмрука. Както можете да се досетите, цюен означава юмрук, а фа означава закон или учение. Истинско удоволствие за пореден път да ти го кажа. Радвам се. Разбира се. Разкажи ми, как всъщност ти се запали по кунг-футо? Като много хора, предполагам, по света, след като гледах филма «Манастир Шаолин» с Джет Ли. Да. Това беше далечната 83-та или 84-та година. Баща ми ни заведе с брат ми на кино и от този момент не съм престанал да търси това нещо, което тогава видях и ме запалени като дете. Това е много интересно, защото в крайна сметка това все пак е един филм, нали? Ти не можеш да усетиш философията на цялото нещо. В същото време, може би това те е запленило, нали? Самия екшън, самото действие. И ти си почнеш да занимаваш с това и вече в момента си преподавател един вид. Напри си една радосметка, колко интересно протекло цялото нещо. Да, не съм си мислил, че след този филм, след толкова години ще водя тренировки по Шаолин, но по това време в България още нямаше кунг-фу. Да. То дойде чак 88-89 година. Развитието му е след 90-те започва по-сериозно, да навлизат и майстори идваха в България, които показваха и се появи литература достъпна. До тогава, като всеки ентусиаст от филми, от някои книги, които се появяваха на руски, до един чудесен момент, когато се запознах с Валери Иванов. И от тогава съм в тази школа, в център Цюангуей. И не преставаме да се развиваме в, смятам, правилна посока. Може би най-популярният термин за бойни изкуства в Европа днес е кунг-фу. Той се състои от думичката кунг или джонг, както ви се харесва, което означава работа или постижение, и фу, което доколкото разбрах означава интензивен. Терминът кунг-фу се използва дори в ситуации, които нямат никаква връзка с бойните изкуства и се отнася до всяко индивидуално постижение, достигнато с упорит труд. Например, един добър готвач си има своето кунг-фу – храната.
ковачи, месари, търговци, гостилничари, всеки си има своето кунг-фу, което е плод на дълготрайни и упорити усилия в дадена област. Всеки майстор, независимо в какво си има своето кунг-фу и по възможност го предава на следващото поколение, което пък го развива и обогатява. И така до безкрайност. Всъщност Китай терминът кунг-фу е започнал едва в края на 20 век да се употребява във връзка с бойни изкуства. Поради това всички бойни дейности били наричани просто ушу. Но все пак, когато се говори за бойно изкуство, може би най-правилно да се използва кунг-фу, защото при бойните изкуства майсторите стават такива благодарение на целенасочени усилия, и физически, и ментални. И то в продължение на много години. А мястото, което е събирателно и нарицателно за всички бойни изкуства в Китай, е манастирът Шаолин. Има още доста други, доколкото знам, китайски бойни изкуства. Защо точно кунг-фу? Пак е свързано с филма. Да. Видях чудесни елементи на скокове, запленим работата с оръжие, освободеността на движението, няма го това вдървено, как да кажа, не искам да се впускам към другите бойни изкуства. Просто това си беше нещото, което на мен ми хареса. Това е, което ми допада. В кунг-фу има безкрайно много техники, огромен брой стилове, направления. Мога да кажа, че в всяко едно бойно изкуство е взело нещо от китайските бойни изкуства. Да. Но най-вече ме запали акробатиката и оръжието. Трябва да направим едно уточнение, че кунг-фу е общо наименование на китайските бойни изкуства, като цяло. Всеки един стил или направление си имат белезите, които го отличават от другия. Но за да направим разграничението между кунг-фу и ушу, което е също термин, под който са известни всичките китайски бойни изкуства, в момента ушу е превърнато в спорт. Да, да. Спорт, и това нещо, което можем да гледаме по състезания, чудесни хореография, акробатика, всичко, но то си гимнастика. Дивата муха. Някога преди повече от 15 века, по заповед на император Сяо Уън от династията Северен Уей, бе издигнат чуден манастир. Това станало през 495 година. Манастирът бил разположен в Сенчестата долина, в подножието на планината Шаоши, провинцията Хенан. Може би за това са го нарекли Шаолин, което означава млада гора. Сторежът на манастира се ръководи от индийския монах Батуо, който впоследствие станал и първи игумен на манастира. Батуо се приема и за първия свещеник, донесе официално будизма в Китай. Не след дълго, хиляди хора от цялата империя започнали да се стичат в манастира, за да слушат проповедите на индийския монах. Шаолин бързо добил огромна популярност, но тя била незначителна в сравнение с това, което ще му отреди съдбата по-късно. И така, 30 години след тези събития, в манастира пристигнал друг индийски монах – Бодхидарма. Защо Бодхидарма не е останал в будийския обител, днес трудно да се каже, но се знае, че той се е заселил в една пещера над храма и останал там 9 години в медитация. Така било създадено ново будийско течение, началото на учението Чан, което е по-популярно от японски дзен. Легенда гласи, че от дългите дни на медитация, ликът на монаха се отбелязал върху един каменен блок, пред който медитирал. Енергията му била толкова силна, че лицето му се отпечатало на камъка. По-късно камъкът бил пренесен в манастира, в залата на хилядата Буда, и е наречен камъкът на сянката. Бодхидарма стигнал до извода, че неговите последователи трябва да издържат на изморителните пътувания из страната, и създал серия от упражнения за концентрация на сърцето и ума. Погрешно е мнението, че Бодхидарма е владел някакво бойно изкуство, което по-късно показва на китайските монаси. Това, че учил монасите на физически упражнения, обаче в никакъв случай не омаловажава неговата роля в създаването на шаолинското ушу. От друга страна трябва да знаем, че някаква проста система на бой е имало в Китай още при по-ранните династии. Тя е била практикувана и от монасите, бойци, които са защитавали манастира. Дивата муха! Дивата муха! Това
Това бяха рекламите по BTV Action, а вие сте с Дивата муха, веселият слон в магазина за осветителни тела. В момента се опитваме да разглобим една много любопитна история, тази на манастира Шаолин в Китай. Останете с нас, за да разберете какво представляват животинските стилове в кунг-фу. Кунг-фу като превод за първи път се появява във връзка с бойните изкуства от Брусли. Да. За Брусли си чувал. Той не е миксирал някакви неща? Той е миксирал. Значи той е направил съвременен вариант на това, което се е случило през вековете в Шаолин. Да. Обмяна на опит между много майстори на различни стилове. Чак след последната истинска китайска династия Мин, след като манджурите завземат Китай и почват преследванията на майсторите, преподаването става в тайни общества и в циркови трупи. И практиката на кунг-фу се превръща в завуалирани танци и имитация на животински движения. Да. Оттам започват тези подражателни стилове. Животните винаги са имали доста голяма роля в кунг-фу, но по-скоро се е взимала идеята за... В движението се е търсил характера на самото животно. Ага. Тоест, ако кажем, че този удар е на тигъра или на дракона, първо дракон никой не е виждал. Поне аз не съм виждал дракон. Има се предвид яростта, с която атакува тигъра. Да. Това, че той прави един удар само и това му е достатъчно, за да убие животното, което е решил да убие. Далече след това, години след това, подражателните стилове започват наистина да имитират външно животното. Смесването на тези примитивни бойни техники с въведените от Бодхидарма упражнения и медитации положили основите на една легенда – манастира Шаолин и неговото ушу. Историята на храма може да изпълни стотици томове с историческа или научно-фантастична литература, но едно събитие винаги ще стои на почетно място, защото то променило историята на цял Китай. Това се случило в началото на 7 век, по време на династията Суй. Империята била разкладена от непрекъснати въстания, а много бунтовници били подложени на жестоко преследване. Един от тях на име Ли Шамин бил спасен от 13 монаси от Шаолин, които разбили цяла дивизия на управляващата династия. Малко по-късно този мъж застанал на престола на най-могъщата династия съществува в Китай – династията Тан. Днес тази история е изсечена в една скала близ до манастира и под нея стои личния печат на император. От богатствата, които са изсипали сред тези събития в храма, монасите приели само по една дреха и сервиз за чай. Тогава с императорски указ им било разрешено да развият собствена бойна система, а броят им нараснал на 1500 човека. 500 от тях били монаси бойци. Също така отпаднала забраната за използване на месо и вино, а самия храм получи от титлата първи манастир в Поднебесната. Както знаем от филмите, Поднебесната наричали самата Китайска империя. През вековете манастирът бил пожаряван много пъти, но винаги отново е бил възстановяван. Последното му пожаряване станало през 1928 година, ако не се лъжа. Най-новите сгради датират от времето на династиите Мин и Цин, 1368 до 1911. И така не след дълго много манастири започнали да претендират за славата на Шаолин, а някои дори се нарекли така. Днес се знае, че са съществували още 4 храма, носещи това име. Най-известният е бил в провинцията Фунзиен и е наричан Южния Шаолин. До началото на 20 век се смятали, че съществуването му е само легенда, но когато намерили останките му, историята постепенно започнала да се подрежда. През годините на културната революция монасите в Китай били изгонени от храмовете и манастирите. Това не се е разминало и на Шаолин. Той също опустял. Едва през 1979 година на оцелелите монаси било разрешено да се върнат в своята будистка обител и да подновят заниманията си. Днес манастирът е една от големите туристически забележителности в Китай и ежегодно се отпускат средства за реставрация и поддържане на храмовия комплекс. Монасите, които в манастира се занимават наистина с бойни изкуства, защото има такива, сутрин преди да отворят за туристите, те си хващат чапката и отиват някъде в планините да тренират. В манастира съответно идват тези монаси, които са от академията, правят демонстрации, приемат туристите. Тук може би трябва да отбележим, че в манастира в момента действаща като обител будистка. Чисто от гледна точка на запазване на будизма и на това, че след 78 година Китай, когато се отваря за външния свят, има един прелом в Китай и започват, въпреки това, че си режим комунистически, да толерират религиите. Монаси от цял свят са събрани 81 година, от цял свят
грешка от цял Китай и са си върнати в манастира. Част от тях преди това са били изгонени. След това са ги събрали и благодарение на това те, което са практикували, са опитали да съберат някаква информация за автентичните китайски бойни изкуства. Аз лично току-що го разбрах това нещо, ти го потвърди и целият ми кръгозор за Шаолин се обърна на 180 градуса. Съвсем сериозно ти казвам това нещо. И всичките тия бойни стилове, които виждаме, нали, по телевизията, всъщност те реално не са кунг-фу, а са нещо друго. Те са... Създадени са 50-те години. Да. Специално майстори ги създават, истински майстори, но ги създават с единствената идея да станат състезателни стилове. Да. На базата на стари съществуващи, маха се философската идея, маха се бойната практика в стила и се превръща в една гимнастика. Точно. Точно. Добре, тия неща, които виждаме по телевизията за монаси, които едва ли не летят, стоят на глава и така, въпреки че Валю стоеше на глава преди малко, наистина. Сега за летене не съм виждал. Почти те са ни огромни скокове, които правят. Да, това са една част от шаолинската практика, нарича се цигун. Това е буквално упражнение за работа с енергията ци. Да. Тя е неразделно част от заниманията по кунг-фу, но може да се практикува и съвсем отделно и има много добър оздравителен ефект. Да, да. Седенето на главите, чупането на разни да, предмети всички, в телата, да. Това е към този цигун. Мисля, то си останало от кунг-футо. Да, но пак да кажем, че то може да се практикува и съвсем отделно. Има цели школи в Китай, които се занимават само с цигун и правят някакви невероятни неща. Да. Малко дете хващат го и с главата му чупат орехи, слагат му камъни на главата и чу ги разбиват, то нищо му няма, смее се. Тук няма никакво кунг-фу. Да се върнем на бойното изкуство, заради което започваме нашия дълъг разказ. Развитието на бойните техники в манастира Шаолин е преминало през много етапи. В началото, започвайки от няколко прости движения, ушо постепенно се превърнал в строга система, подплатена с солидни философски разбирания. Всъщност това според мен е голямата разлика между бойното изкуство и спорта. Едното е подплатено с философия и духовност. Смята се, че първоначално са съществували 18 техники, известни като 18-те ръце на Лохан. Те са се отличавали с бързи и сравнително прости движения, изпълнявани в някакви основни позиции. Тази характерна черта и досега отличава шаолинското ушо от другите стилове и бойни изкуства. Разбира се, през вековете техниките са се развивали и обогатявали, достигайки завършеност в 5 основни стила – тигър, дракон, жерав, змия и леопард. Всеки един от тези стилове са базиран на движенията и защитните реакции на даденото животно. Счита се, че всеки един от тях развива определена страна на човек като цяло – гъвкавост, бързина, сила и дух. Съществували са, разбира се, и други форми, но повечето днес са затрупани от праха на времето. Както знаем, будизма забранява носенето и използването на каквито и да било оръжия. Това принудило монасите да превърнат обикновената тояга в едно много опасно средство за самозащита. Паднала в ръцете на опитен боец, тя може да бъде изключително смъртоносна. След създаването на династията Тан, лично императорът разрешил на монасите да използват метални оръжия. Това изключение е било причината да се развие цял един нов дял в шаолинското кунг-фу. Голямо внимание при тренировката се е отделял на заниманията с различни оръжия. Но продължим нашия разказ. Скоро копието, алебардата, меч и сабе да станали неразделна част от практикуването на ушо в Шаолин. А славата на манастира толкова се разнесла, че в него започнали да пристигат всякакви майстори по бойни изкуства, които да учат и да обменят опита си. Така постепенно, бойните умения започнали да се разпространяват извън манастира, което дава основата на външните стилове. В китайските бойни изкуства стиловете условно се разделят на вътрешни и външни. Вътрешните стилове работят с енергията и фокусират човека навътре към себе си. Днес традицията отстъпва място на спорта, но от това само може да пострада изкуството, защото състезателните правила налагат много изкуствени ограничения и норми, които спират развитието на практикуващия. А няма ли развитие, няма ли движение напред, краят е предизвестен. Или поне смисъла на ушо не е в доказване на нещо или галичкане на собственото его. Смисълът на ушо е в търсенето на пътя. Пътят, който започва още с раждането ни. Пътят, който започна преди 15 века в Китай, някъде в една млада гора. И така за финал можем само да се получим от историята на монасите и манастир Шаолин. Когато в едно нещо се влагат целенасочени и упорити усилия, то неминуемо ще се развие и ще разцъфне. Когато в едно бойно изкуство
влагат усилията си десетки поколения хора и всеки допринася макар и с малко за развитието му, той излиза от собствения си контекст и се превръща в нещо ново. Заживява свой собствен живот, превръща се в метафора, става нещо отделно от създателите си. Затова днес, 1500 години, славата на манастира Шаолин все още не е угаснала. Така ще е, докато има хора, които вярват, че с целенасочен труд и самоусъвършенстване светът върви напред. Екшън филми и много бой. За повечето хора това означава кунг-футо. Днес обаче разбрахме, че за тези перфектни войни и съвършена бойна система стои адски много повече. И едно от най-важните неща всъщност е смирението. Нашето приключение на изток приключи и е време да се върнем в България, а на вас за пожелание... Дивата муха! Здравейте отново, приятели! Както се усещате, вие сте с Дивата муха, а аз съм Огин Ачев, вашия водач в света на алтернативните спортове и забавления. В миналия епизод разбрахме как в границите на България се тренира шаолинско кунг-фу. Сега обаче дойде време за най-важното – философията. Да започваме! Поредното нещо, в което ние от Дивата муха се забъркахме, бе едно приключение в света на шаолинското кунг-фу. Ако сте гледали предишния епизод, значи знаете, че група българи в София усилено практикуват кунг-фу и то от доста време. Те дори са си създали нещо като свое общество, което обединява различни видове бойни изкуства като кунг-фу, винчун, ескрима, капуера и прочие хубави неща. До сега разбрахме също и, че в Китай, както при всяко сериозно занимание, така и на бойните изкуства се гледа с особена почет. Има много термини за означаване на китайски бойни изкуства, като най-популярният в Европа днес е кунг-фу. Той се състои от думичката кунг, което означава нещо като работа или постижение, и фу, което доколкото разбрах означава интензивен. Кунг-фу е нещо, което израза самия израз с кунг-фу. Китайците го използват за всяко нещо, което биха могли да направят добре. Като израз най-често го превеждат майсторство в нещо. Това изобщо не е свързано с бойните изкуства. И всеки един добър готвач си има своето кунг-фу в готвенето. Да. И всеки един занаятчия си има своето кунг-фу. В определен смисъл в китайските бойни изкуства хората също са майстори на това, което правят. И когато са майстори, това е тяхното кунг-фу. Когато не са обаче, това вече не е кунг-фу. Тоест това е съвсем различно отношение от това да имаш някаква степен в кунг-фу. Разбрах. Въпросът ми е, защото умешаха кунг-футо с ушото, да го правиш добре или да го правиш да изглеждаш добре и красиво? Да, ушото е военно умение. Значи в воденето на война, преди да измислят огнестрелните оръжия, преди да ги създадат. В Китай, между другото, далеч преди Европа е имало неща, които приличат на огнестрелни оръжия. И преди тяхното навлизане масово в използването им по време на война, като индивидуално използване, военното майсторство е било, военното изкуство е било резултат и на лични възможности. Но ушо е също така това да не е свързано конкретно с твоите умения. Да. То е по-скоро свързано си с това как се управлява колесница, как се
как реагираш на командите на, на шефа. Да. И е такива неща. След това този термин се пренася по време на, на възраждането на бойните изкуства в Китай. Се възражда върху това, което започват, китайците започват да създават като масова техническа култура на техните традиционни занимания. Да. Гимнастически. Търсенето на съвършенство никога не спира, защото ако спреш и решиш, че си го постигнал, това означава, че си спрял да се развиваш. И си в разрез с основния природен закон, който се стои в непрекъснато движение, промяна и развитие. Това, което може би е интересното за манастира Шаолин и защо точно там са се развили бойните изкуства, казахме, че първо е бил под едва ли не юрисдикцията на императора, близо до, до столицата на тогавашната династия. Но не само в, в Шаолин, а и в много други манастири се намирали убежище бунтовници, хора, които са бягали от властта. Да. Най-често при смяна на някоя династия, някой полководец, който успял да се измъкне или виж военен, се укрива в манастирите, защото те са били територия, която не е неприкосновена. Не може да влезе императора там. Да. Точно тези хора са носителите на, на бойното изкуство, на бойната традиция. Да, разбрах. В самия манастир, ако не е имало нужда, а то нужда е, няма как да има в един манастир, някой да фане и да 20 години да измисля някакво бойно изкуство. Естествено. Те са си поддържали градината, занимавали са се като всяка една религиозна общност с проповядване, с церемонии, с ритуали. А хората, които са показвали тези неща в манастирите, са били от граждански произход, ако мога така да кажа, и те са били военните, защото бойните изкуства са развивали на, на, на бойното поле. В Шаолин е взето най-доброто, което работи в, по време на битка. Да, тоест, да. Това са показвали на нас. Така се е наложило да се случи в крайна сметка. И с една легенда, която доколко е легенда, доколко е истина, смятаме, че е истина. През 7 век, по време на династия Тан, един генерал се опитва да направи метеж и да свали втори император от тази династия по това време. Да. Той се укрива в манастира, моли настоятеля за помощ и настоятеля му изпраща отряд от 13 монаси, които да, да защитят действащия император. По този филм, по тази легенда е правен филм манастира Шаолин за 13-те монаси. Да. Те наистина спасяват императора и от този момент нататък манастира се превръща в някакво огромно религиозно средище и средище на бойните изкуства. В историята няма друг манастир, на който да са разрешили да, да създаде собствена войска. Аха. Императора лично разрешава монасите да развият бойните си изкуства, да имат собствена войска и им е разрешил да пият вино и да ядат месо, което буддийския канон го забранява. Забранено е, край, казва се, че не може и това е. По този начин, скоро след това в манастира започна и главоломно да навлизат всякакви оръжия. Те били толкова многобройни и разнообразни, че на практика никой днес не се наема да ги изброи. Ножове, мечове, копия, саби, всякакви съществуващи и измислени оръжия, някои от които много неприятни на външен вид. Други пък приличат повече на произведения на изкуството. Най-старият меч, който е намиран до сега в Китай, доколкото разбрах, е мечът Гуо Цзиен, принадлежал на владетеля на царството Юе. Мечът е на повече от 2000 години и до днес си останал остър като бръснач и въобще не е ръждясал. Изработен от бронз. Съществува легенда за този меч, популярна в Китай също като е легендата за крал Артур в Европа. Той всъщност е част от голям комплект от 5 меча. Изработен бил от най-известния майстор на мечовете Оу Юе Цзъ, който живее високо в планината. Майсторът изработил 5-те меча за цели 3 години, като дал име на всеки един от тях. Самите мечове имали свръхестествени сили и нещо като разум. Според легендата, тези мечове били направени от същността на всички метали и от духа на слънцето, което ги дарявало с разум. По този начин, един меч може много да помогне на благородника с чисти мисли или да подреди така събитията, че да избяга от човек с ниска душа. Редовното обучение на монасите в войни трае около 3 години.
След това всеки от тях се захваща с това, което най-много му се отдава. Различни стилове за бой с голи ръце, владеене на меч, тояга, всякакви знайни и незнайни оръжия, някои от които изглеждат съвсем безобидно на пръв поглед. Съществува ли техники дори и за боравене с подръчни средства като дървено столче, та дори и с обувка, даже и с ветрило. Разбира се, бойното ветрило, ако въобще човек може да си представи такова, било изработено от метални пластини, като всеки сегмент бил заострен и по този начин един нищо и никакъв аксесуар се превръща в изключително опасно оръжие. Дивата муха.